Какъв тип хора танцуват бачата? Има ли някаква разлика, примерно по-млади и по-възрастни? Ние видяхме много шарена група днес. Да, определено. Хора, които просто искат да се забавляват вечер по малко по-различен начин, това да седнат в ресторант, да пиват вино и просто да си бъбрят. И това според мен е хубав начин да опознаеш партньора си. Танца повече събира или повече разделя двойки? Събира и разделя. Вече в годините първо събира, после разделя. Танца си е един мини свят, който той не е толкова мини, защото много хора вече са танцували и тези танци и други. Но като цяло може да бъде за добро, може да бъде за лошо. Зависи как дозираш и зависи как дозирате заедно с партньора. Танцуваме си бачата и не сме стигали по-натам. Трябва да стигнем. Много да се познаваме, бяхме младежи сега вече. Само ние двамата. Какво искаш да кажеш? Само ние двамата и Лили Иванова сме останали в това поколение. От колко време танцувате? Заедно и по-отделно? Ние сме танцували преди 10 години заедно на участие, не беше много задълго. Тогава по някакъв начин ние не сме били сериозни партньори никога в танците. Тогава работехме заедно. И така стана, че след като работих с много хора, нарастащи през годините с много хора и в един момент се сетих аз за народ, че може би е най-добрата алтернатива за тази школа. Поканих я да преподаваме заедно и вече от години и половина, да кажем. Преподаваме заедно, не сме имали никакви... Имаше малко нагаждане в началото. За първ път ми се случва да съм добрия инструктор в школата. Това ми позволи да кача килограми, защото съм добряк и не се ядесва, но път Нора затова си е славичка, защото е по-златка. Цари ред и дисциплина, забеляза. Ред салса тим, ред и дисциплина. Учениците ти подариха къмшик. Така ли? Да, това беше подаръка. Подариха и къмшик. И топалка. И топалка за колини. Все неща за удрене. Това е... Моето начало ми е спорно, 99-та или 2000-та, много назад. И в това време изгубих вече началото ми. Моето е след 2000-та. Значи съм малко фаворит. Най-баналният въпрос, който питат обикновено танцорите е какво им носи танца, какво им дава и какво им взима. Ще ви питам това, просто защото искаме да покажем на хората, които ни четат, какво можем да даде танца. Да. Носи ми, какво ми носи? Най-общото удовлетворение е голямо. Наистина по някой път сме изморени да преподаваме, но ако не преподавам, това би ми липсвало много. На мене ми носи огромна наслада, наистина. Може би най-вече заради самата музика и заради способността да я изживяваш и това изживяване да го интерпретираш, да го показваш чрез танца си. Не знам дали знаете, в танца има адреналин. По принцип може голямо количество адреналин да дойде от самото танцуване и когато откриеш, така аз сравнявам дамите по някой път с автомобили. Едно е да караш Москвич, колкото и да му даваш газ, той ръмжи, ама не върви. А друго е да попаднеш на Ферари, нали той е Ферари от най-новите модели. И да, ръмжи. И като подадеш газ, се получава тръпка голяма, защото се получава много силен момент на завъртане, когато се върти. Тя танцува за партньора и ако и партньора танцува за нея, това е партнер work, да взаимодействаш с партньора, това е цаката. Това е като един страхотен разговор с някой много интересен човек срещу тебе. Просто... И той да те разбира през цялото време, точно какво му говориш, да се допълвате. И през цялото време да се подават реплики и да ти става все по-интересно и по-интересно. И в следващия момент, като се погледнеш, ако стоите на маса, да сте двамата едва ли не вградени един в друг и да... Може нещо такова, някакво такова сравнение да се направи. Какво бихте казали на родителите, които трябва да решат дали си запишат децата на нещо, билото танци, билото някакъв спорт? Задължително. Задължително. Понеже ние двамата сме се занимавали с спорт като от малки и смятам, че това учи наистина една страхотна самодисциплина. Тя ти се... идва ти отвън, но ти след това да я възпитаваш в себе си сам. Смятам, че спорта е нещо, което изгражда страшно много волеви качества, учи на хигиена. И това, което много често казваме хора, обърнете внимание на спорта в България. Това е нещо, което може да си пожелаеме. Възхода на нацията тръгва от там, според мен. Всички да се занимават с спорт масово. Много хубаво за край на интервюто. Много ви благодаря за отделеното време. И ние благодаря. И ви благодаря, че днес бяхте наши инструктори. За нас беше огромно удоволствие. И за нас. И за нас. Чао. Чао.